За първи път след 30 години оперната прима Василина Кацарова ще участва в постановка в родната си България. Надявам се всички зрители на Кармен на стадион Бероя да разберат, че музиката е лекарство за душата. Тя е естетика, която е много важна в живота на човек, допълни певицата, която ще се превъплати в ролята на Кармен на 6 юли. Това, което аз излизам да пея като артистичен директор, много добре си зададах въпроса, трябва ли това да го правя? Защото аз трябва да давам път на моите колеги, а не на себе си. Аз вече съм направила своя път, но това го правя, защото иска ми се след нашата генерация да продължава това изкуство. Над 240 артисти ще излязат на сцената. Оркестърът е от 65 души, хорът от 90, балетът 40. Ще има 6 коня и 2 номера на артисти от цирк Балкански. За първи път самата Василина Кацарова ще се появи на кон, както и Сирил Ровери Франция в ролята на Ескамилио. C'est un honneur pour moi d'être invité parmi vous. Голяма чест за мен е да бъда поканен тук. За мен това е голяма радост, че съм в тази група и съм част от тази изключителна група на артисти от най-високо качество. Много се радвам, че тук имаме двама директори, господин Драганов и Василина Кацарова. И поради още две причини, тъй като Веселина е една изключителна артистка, една изключителна певица и може би най-добрата Кармен в днешния свят. Голямо удоволствие за мен да взема участие в този спектакъл, в тази авантюра с едни изключителни солисти. Грандиозната продукция на любимото оперно заглавие ще бъде представена на специално построена сцена на стадион Берое. Спектакълът ще дирижира Ивайло Кринчев, а режисьор е Огнян Драганов. 6 юли е знаменателен ден за нас, тъй като действително, както каза госпожа Сотирова, ние го подготвяме отдавна, минахме през хиляди перипетии и страхове, но това е факт. След 2 дни на стадиона Берое за втори път, вече като традиция, ще направим едно представление на една от най-любимите опери на публиката Кармен. Това е адаптирана постановка. Миналата година я произведахме заедно с Бургаската опера за Велико Търново, Сцена на вековете, и отново с Бургаската опера, тъй като ние нямаме толкова голям ансамбъл, ще я поставим тук, ще я представим тук пред Стразгорската публика в спектакъла, ще участва нашия балет изцяло с един интересен прочит на вплетен разказ, който е паралелно развиващ се в спектакъла. Атрактивните балетни платна с участието на балета на Държавна опера Стара Загора са дело на прима балерината и хореограф Силвия Томова. Сценографията е подготвена и адаптирана от художника на Старозагорската опера Тодор Демеров. Василина Кацарова, която от 2016 година е и артистичен директор на Старозагорската опера, покани да й партнират звездните гласове на България – Калуди Калудов, Дон Хосе и Цветелина Василева, Микаела, както и френският баритон Сирил Ровари за ролята на Тореодора Ескамилио. Ако взема да говоря за щастието, което аз изпитвам, че съм част от този проект, сигурно ще се разплача и няма да мога да продължа. Затова нека да не говорим за емоции, защото аз съм влюбен в тези същества, всичките, и в него, и в режисьора, и в диригента, и в тези прекрасни момичета. Казвам момичета, защото аз съм от тях много по-възрастен и по-голям съм. Просто съм живял малко повече години от тях. Да ви кажа, дано е толкова така да се приобщим към тяхното велико изкуство. Ще бъда щастлив. Участват още детски хор от детско-юношеска школа по опера и балет Маргаритки, прабългарска школа за оцеляване Багатур, оркестър, хор и балет на Държавна опера Стара Загора, оркестър и хор на Държавна опера Бургас.